Здравейте, прекрасни приятели! Знаете ли кой е пробиотика, който е натурален, природен, почти не ви взима пари и в същото време е уникален, защото съдържа милиони пробиотик, симбиотик, всякакъв тип бактерии и е много полезен за организма. Можем да си го направим сами и може би вече и се досещате, че това е сока от киселото зеле. Той действа уникално, благотворно и на стомаха, и на червата и спокойно можете да си го ползвате цялата зима, дори да нямате никакъв проблем, просто всеки ден да си пиете по една чаша от зелевия сок. Втория пробиотик, който изключително много ще ви бъде полезен, това е кефира. Той наистина съдържа изключително много полезни бактерии и спокойно също можете да си го ползвате, както и да го правите в комбинация с зелевия сок. И не забравяйте за тинктура здраве, която действа както спазмолитично, така и болкоуспокояващо и възстановява стомашната и чревната лигавица. Ако имате киселини или рефлукс, задължително трябва да се комбинира с биомасло от орах с витамин С, за да може по най-добрия начин да се регулира и киселинността и да се заздрави стомашно-чревния тракт. Това беше от мене. Обичам ви. Чао! Грижете се за вашето здраве. До скоро!